Здравейте хора, какво правите? Тук е NixBG. Сега ще Коста, хора, аз съм Анджел Сега ще 1537. оцеляваме на отбори. Аз съм с нашия приятел. Ето го. Малко ми И лагва. ще ми лагва и не си виждам скина. На мен ми лагва много, защото Време е да сме на отбори. Ние сме отбор Go, а те са отбор Minecraft Go. Залили са. Да. ще лаги ми. Сега ще питате. Не, лаги наистина Къде доста. ще ни оцеляваме? Къде ще ни? Оф, аз го спирам на пауза моя клип, защото много ми лаги. Добре, си лага до това. Защото, знаете ли защо ми лаги толкова много? Ние ще ви затворим, чухте ли? Да, това е част. Айде. Айде, ние само. Окей. Опа, обърках. Я сега да видя. Няма. Ехо! Абе, вие сте отбор, бе! Трябва да си говорите. Абе, я чакай. За Creeper Breaker. Сега вече сме по-сигурно, няма да ни безпокоят. Така. Айде да събираме. И така, за жалко, аз трябва да снимам на части, което предрича, че трябва да снимам да се. Нека ари да си правим къщата. Айде. Добре. Сега мога да засичам времето. Най-много не знам колко. Трябва да са 11 минути. И с какво снимаш? Ими с нас Open OBS, бе. Open Broadcaster. Като свършим... Ето е нашата. Ще ми я пратиш ли аз да снимам? Ще ти пратя линка откъде да се вземеш. Нали знаеш? А ще ми обясниш ли това? Да, ще ти го обясня естествено. Но за сега снимай с Bandicam, ако можеш. Твит, не го прави така, бе. Трябва да знаем. Не го прави така. Да, окей. И като ми го пратиш, ще ми обясниш, чули как да го стигна. Разбрано. Да. Аз имам една пържола, отивам да убия малко кошките. Трябва да внимавам колко време съм снимал това, защото иначе само една погрешна стъпка и... Трябваше да го нагасам за 10 минути, за жалост как идеи. Айде ми нека прави една печка тук. Да идвам. Човек, аз изобщо няма камък, ти го обрат целя на нищо. Значи какво? Тук ще ни бъде миничката. Освен ако... Я, че някой ме уби. Абе, това е скелет, аз го виждам, бе. Ари го уби, че ще ме уби. Пазета, умира. Ари го приби. Айде, взимам го тук по даже взех лъка. Чакай, това е на там. Окей. Я чакай, има още пържоли, я да ги спека. Изпечи ги, че нямаме много време. Я, че аз си взема едната, защото съм гладен. Окей, земя. Съгласен съм. Това се стои тук. И служи крафтинг тейбъл от тук. Служи го. Аз да го затворя ли тук? Не го затваря, не е нужно. После ще го отворя. Добре, за сега ще бъде така. Пред първата част нека бъде затворено. Аз съм планирал една работа. Затова тук трябва да това още малко надолу. Ето, добре, почета. И тук отгоре. Вземи половината. Окей, те става. Аз ще печа още, сложи го долу дървото, сложи го. Дърво, чакай. Стоп. Само да си крахна малко дърво. Човек да сложиш ли така един чест? Да направя.
12, вече проектът ми... Не, бе! Човек се живо страни. Опа, сори. Чакай, ще го Нати сложа. такова. Нати пиво. А, текст. Ще ми трябва. Я. Аз нямам текстчер, пак шот заради версия. Еми, аз може да стегля един, ама не е много. А сега ли? Айде сега. Идеално. Започва. Ето тук трябва да копая. Павеле не идва тук. Убива. Айрон! Браво, ще ни трябва. Да, знам. Ние ще сме волк, но ни трябва и айрон. С X3 ли търсиш? Не, нямаме X-Ray. Нали знаеш, че сега не съм с версията на X-Ray? Ай, няма такава. Добре, и сега идвам, чакай. Да, хора, аз съм си сложил X-Ray и няколко мода, както и да е нищо. Сега трябва пека камък. О, я това не трябва. Те се излизат. Върнах се! Окей, не барай печката. Добре, колко е? Не е ръна, бе, трябва ми камък. За какво го пичеш? Еми, защо? О, май! Вау! Не знае, аз имам задача. Те в сървъра ли? Да, те са в сървъра. Те са бият. Още вие, какво ги правиш? Не, бе! Какво ми е да съм хвърлям това стъп? Какво правят сега, бе? Те се карат нещо. Не знам. Какво. Би ги попитал дали снимам. Не. Ще изглежда малко като мангал. Ще трябва да ги ходим нападаме. Не, бе, не ги нападай. Убива. Така не се прави. Работата ми беше да направя чест. Що е само това? Кой? То се телепортна до мен. То ще ни клярне! Я го добави. Я чакай. Тяни! Крипър! Не. Куп! Добавям го. Не, аз. Ура, какво правите, бе? Що ме килнахте? Боли килвате, бе, идиоти! Абе, ние няма оцеляваме, бе. То, що ни килва? Къде я знам? Ние... Не, бе, вие сте се карали сега, ние... Взехте ли си айтемите? Аз ги взех. Килваш, бе, сега ни телепортни, ние си оцеляхме. Аре, слагам ви айтемите в честа. Слагай. Окей, аре да си говориме, да си оцеляваме, ако нещо ви потрябва, ние ще ви ги отдадеме. Чакайте малко, че ми звънят. А ти сега къде го беше това? Телепорти се до мен. Еми не мога, не съм опна. Ей, не тъди срам, че си опна. Готов си. Стига бе, не го бий.
Ето ви, слагам ви подаръци в честа. Добре, не бягайте, оцелявате. Ние няма оцеляваме. И окей, бягайте от тук. Ако нещо ви потрябва, ще ти дам. Окей, ще се махнеш. Ей сега. Нали искате яки айтеми да ви дам? Аре! Аре, това сигурно ще ви е достатъчно, елате. Слагам ви го в честа. Една карта, за да не се изгубите. И ето ви основен камък малко. Абе, ще добавите ли този? Казва, аз ще го добавя. Вижте какво ви сложих в честа. Сталплей, виж какво ти сложих в честа. Чайте да го намеря сам къде ми. Окей, аре, аз ще ви помагам за къщата. Не, вървете. Ето ще ми играе в сървъра. Добавете го. Никс. Да. Добави го. Ви кажи му да ми приеме поканата. Окей. Айде. Пишете, че са ми приятели. Ама къде? Shit lag. Кажи му да ми така. Кажи да той да ми така. Кажи той да ме приеме пълномощник. Телепортнете ни е 352, бе. Чакай. Опна, бе. Аре, съхме. Опнете ма. Съх. Ти опнете ма. Кой? Мене, някой ме опнал. Ниек ли? Да, ние. Чакай, добре. Ниек. 350. Готово. Мен ма да опни, той ме опни. Добре, да, ме да опна, да. Приели ти правата? Да, аз ще го добавя. Аз съм готов, значи. Педали. Това е брат ми. Да. А ти си... Значи този А епизод брат сигурно му ще се казва Странния Survival. Да знаеш, че е преебано отзад. Отбори. А, Странния с Minecraft. прехвърляш пошенки, бе. Абе, ще се ви забавите на група. Крис, Това чакай едно. абе как се пише IP-то на сървъра? Да, дълго. За 1.4.7. О, добре, ще го видя. Човек, много сте прости, ти не може да го направите. Трябва отгоре да има дупка. До върха. И добре, за мен не свърши времето. След малко ще се върна. Добре. Той ще Идиоти, са трябва да точки идите, и ще става.